Защо работите точно това, което работите в момента? Изборът на професия беше напълно съзнателен от ваша страна или се носите по течението незнайно защо? Удовлетворява ли ви или се чудите защо я практикувате? Знаете ли, че е напълно възможно изборът да не е направен съзнателно от вас, а да идва като ехо от родовата система назад? Възможно е чрез изборът на професия вие подсъзнателно да се опитвате да излекувате някакви травми, било то емоционални или други, в вашия род. Възможно е чрез това да се опитвате да бъдете лоялни на своите предци, които са практикували дадена професия или пък по някакъв начин са били свързани с нея. Така, например, ако е имало прекомерна смъртност и тежки заболявания в рода ви, то вие избирате професията на лекаря, опитвайки се да го излекувате. Така да бъдете полезен на своите предци. Ако пък в семейството ви е имало детска смъртност, бездетие, децата от вашия род по някаква причина са били лишени от възможността да посещават училище, то вие познаете каква професия бихте си избрали. Учител, разбира се. Учителството е професията, която много добре компенсира и поправя всъщност безплодието в рода, защото грижата за чуждите деца поправя несправедливости спрямо децата в вашия собствен род. Ако вашите предци са били жертва на някаква несправедливост, то вие се опитвайте подсъзнателно да я поправите, избирайки юридическата професия. Ако е имало финансови проблеми, някакви фалити или пък знаем, хората на времето са били принуждавани да напускат родните си места, да се преместват и така нататък, ставали са жертви на разни финансови престъпления, то вие избирате счетоводството или банкерството като един чудесен начин да поправите финансовите проблеми във вашия род. Ако има някакви тайни, за които не се говори във вашия род, те са нелицеприятни, то вие се опитвате да поправите това чрез професии, свързани с красотата. Например, фризьор, козметик. Ако има някакъв грях, за който не се говори, някакъв грях, който е възможно дори да знаете, спокойно избирате свещеническата професия, подсъзнателно, опитвайки се да поправите стореното там преди векове. И така, по какъв начин вие избрахте вашата професия? Дали тя е плод на ваш съзнателен избор? Или все още се чудите защо я практикувате? Носи ли ви тя удовлетворение или се чувствате не на мястото си, така сякаш някой друг е избрал да я практикувате? Ще ми бъде интересно да прочета вашите коментари. Следвайте ме за още интересни факти от родовата история. Аз съм Таня Кунева, родов консултант и терапевт.